Здравейте! Добре дошли в ученическия подкаст Извън клас с Беронци на Средно училище Разширено началане на чужди езици доктор Петър Берон. Днес честваме един от най-светлите празници – Деня на народните будители. Това е ден, в който си спомняме за онези, които със своето знание, слово и дух са възбуждали народа ни през вековете. А днес си поговорим за съвременните будители, нашите учители, които всеки ден подкрепят, вярват и вдъхновяват своите ученици. Един народ живее, когато има своите будители. Онези, които със слово и дух ни отварят очите към знанието и светлината. Днес ще чуете техните гласове. Гласовете на хората, които ни вдъхновяват всеки ден. Бихте ли се представили за нашите зрители? Казвам се Венера Николаева и съм заместник директор учебна дейност в СУРИЧ доктор Петър Берон, град Перник. Какво означава за вас Деня на народните будители? Деня на народните будители е един от най-големите български празници, според мен. Аз, освен заместник директор, съм и учител по литература, по призвание, по сърце и по усещане. И народните будители са онези хора от българската история и литература, на които е необходимо да се отдаде уважението и почитта. И този празник е изключително важен и не бива да бъде пренебрегван в никакъв случай. А кой народен будител ви вдъхновява най-много? Ако кажа доктор Петър Берон, като първия, който е създал букварчето, който е дал на децата да учат от това негово учебниче букварче, и защото училището ни носи това име, сигурно ще ви прозвучи така нагласено малко, но той е наистина един от тези, които изключително много ме вдъхновяват и тези, които почитам. Другия е най-първия, който аз веднага ми изплува в съзнанието, когато кажем будител. Това е Паисий Хилендарски. Паисий Хилендарски е началото на будителстването, началото на възраждането, началото на фактическото, истинското събуждане на българския народ. И за наука, и за свобода. Какво според вас означава да бъдеш будител днес? Да бъдеш будител днес, ако тълкуваме самата дума, будител да събуждаш, означава да събудиш съзнанието. Да събудиш съзнанието на съвременния млад човек е може би по-трудно, отколкото е било някога, въпреки че в онези тъмните робските години хората са потъвали много дълго време и са имали нужда от събуждане. Сега пък вашето събуждане е така едно голямо предизвикателство, защото вие сте младото поколение, сте достатъчно будни, интелигентни,
и прекрасни, но пък имате нужда. Разбира се, че имате нужда от събуждане понякога. Да бъдеш будител означава да вдъхновяваш, означава да караш да се замислят младите хора, означава да използват младите хора запасите си, мозъчни ресурси по правилния начин, по това да върват напред. Добре, благодаря за вашите отговори. Бихте ли се представили? По какво преподавате? Казвам се Теодора Рангелова и съм учител по история и цивилизация в гимназиален етап на средно училище с разширено изучаване на чужди езици доктор Петър Берон, град Перник. Като преподавател по история, предполагам, имате и любим будител от българската история. Кой е той? Васил Левски, категорично. С какво смятате, че той е допринесъл най-много за пробуждането на българите? И има ли урок, който бихме могли от него да вземем и да използваме в днешно време? Най-големият урок, който ни дава Левски, е пълното себеотрицание в името на свободата и на родината и липсата на отчаяние. От това ли имаме нужда днес? Да. Трябва ни някой, който да поведе хората и да не се отчаива, въпреки че нещата изглеждат отчаиващо. Така, благодаря за отговора. Спомняте ли си първия ден, в който застанахте пред клас? Първия час, Спомням си, първия урок. Спомням си. Как се почувствахте тогава? В моя рай, класната стая. Класната стая е моя рай, всички мои ученици го знаят. Това е мечтата на живота ми, сбъднатата ми мечта. И за мен класната стая е истинския рай. И не го давам за нищо друго. Страхотно. Значи вие сте се почувствали като истински будител в днешно време. Надявам се да съм такъв. Надявам се да събуждам умовете ви. Надявам се да събуждам българското у вас. И се надявам да поемете. Защото моята мисия е мисия така, родина. Така, трябва да предадем. Точно така. Предавам го на вас и се надявам да ви запаля като факлите, които ще запалим на 31-и, вървейки през площада. Благодаря много за вашето участие. И аз благодаря за хубавите въпроси. Бихте ли се представили на нашите зрители с няколко думи? Казвам се Майя Ганева и съм учител в средно училище с разширено изучаване на чужди езици Петър Берон. Вече 30 години, както и да звучи това. Как бихте обяснили днешния празник на едно дете от първокласните класове? Значи това е празник, който трябва да усетиш. Тоест трябва да разбереш какво представлява образованието, какво означава някой да те събуди. Не е като да те събуди мама сутрин, а става въпрос за това да събуди чувството за принадлежност в теб, да те накара да си мислиш, че си част от общност, от народ, от група, да разбереш какво е този трепет, да влезеш, да се научиш да правиш нещо. Така че за мен е важно да усетят това, а не да им го обясниш. И после, когато преподаваш в часовете, да им казваш, ето този човек е събудил желанието на хората да четат. Другият човек е събудил в тях гордост, че са българи. И така нататък. И всяко едно от тези неща да ги накара да се чувстват горди, че принадлежат към дадена група, към даден народ. Смятате ли, че учениците имат нужда днес от будители? Значи всяко време има нужда от будители. Защото всяко време води до неща, които всъщност ни водят да залитаме в някаква посока. Сега всички гледаме какво се случва около нас и робуваме на някакви моди. Без значение дали става въпрос за външно, как изглеждаме, или става въпрос за това, което чувстваме, това, което мислим. И всъщност е необходимо някой да ви събуди и да ви върне към основното, което трябва да правим. За мен основното, което трябва да правим, е да сме четящи, мислещи, можещи хора, а не да разчитаме на някакви неща, които са преходни.
Това според мен е важно. Затова будителите са нужни във всеки един етап от живота на човека. А как не сте променило ли се виждането за будителите от миналото до днес? Разбира се, то се е променило времето. Така че са се променили и хората, които са будители. За мен будителите са били едно. Като се върна назад във времето, чисто в исторически план, те са били някои личности, които са ми направили огромно впечатление. Спомням си в училище какво огромно впечатление ми е направил Паисий Хилендарски, който седнал и написал история славено-българска и започнал да буди народа, за да му каже, че той е важен, че той е най-интересното и важно нещо е да познаваш историята си и да се гордееш с нея. Впоследствие, за мен, будители са били мои учители, които са ме накарали да бъда това, което съм в момента, да ме привлекат за каузата аз да стана учител, защото аз съм учител благодарение на двама мои учители, които ми дадоха криле и ми показаха как да бъда учител, как да бъда общност, как да създам общност, да привлека децата в тази общност и да ги накарам да учат, да правят определени неща. И това е била моята идея. А спомняте ли си първи ден, когато станахте пред клас? Това не може да се забрави. Значи, това е една емоция, която, който не е бил учител, не я познава. Значи, влизаш в една стая, където виждаш най-малко 60 очи, вперени в теб. Ти си млад, не знаеш точно какво ти се случва, не знаеш как да се държиш. В общи линии ти имаш едни очаквания, хората отсреща имат съвсем други очаквания от теб и тогава се получава много интересно. Ти си почти толкова стресиран, да не кажем повече стресиран от учениците, когато са в час. И всъщност ти трябва един момент, в който да се събереш, да решиш, че ти знаеш повече от тях, трябва да им го кажеш така, че да ги привлечеш към науката и да ги накараш да учат. Всъщност това е едно изживяване, което не се повтаря. Първия час, даден клас, не се повтаря. Между другото, най-интересното е, че този първи час във всеки клас продължава да е първи час и до ден днешен. Влизайки при нови хора, всъщност е едно и също. Влизаш, ти не ги познаваш, стоиш и ги гледаш и се чудиш какво следва тук насетне. Те те пробват, ти ги пробваш до момента, в който получите една такава спойка и станете едно общо и почнете да работите заедно. Добре, благодаря за отделеното време.